Здравейте, приятели! Оказва се, че са ви интересни тези клипове, затова съм тук с още един. За закуската в този ден се погрижих аз и изненадах Здравко с палачинки. Рецептата е от книжката на Маги Пашова, а всички продукти ще намерите описани в информационния бокс. От доста време използваме тази рецепта и винаги се получават страхотни. Дори приятели, които не обичат спанак, ги одобриха, затова им дайте шанс. Слагате всичко в блендер и така не цапате излишно. Аз използвах брашно от Лимец, но може да използвате всякакво. Кокосовото масло разтопете и добавете към останалите продукти. Оставете си малко за намазване на тиганчето. Пихме ментов чай, който си донесохме от Мароко. Вкусни са както солени, с солена плънка, както ги обича Здравко, и така и сладки. Обяда всъщност беше готов, когато се събудих. Оказа се, че докато съм спяла, Здравко е заредил слоу кукъра с телешко месо с зеленчуци. А цялата къща ухаеше на топъл хляб. В случая пълнозърне с маслини и сушени домати. Вечерята отново подготви Здравко, защото аз бях заета да си оправя маникюра. Обичаме в края на седмицата, обикновено в събота, да си отпуснем с чаша винце и да си приготвим мезенца за вечеря. А за десерт в този ден хапнахме любимият ни сладолед Häagen-Dazs, ягодов чизкейк. Горещо препоръчвам да го пробвате. Отделяйте време на близките си хора. Хранете се заедно, говорете си, споделяйте, гледайте филми, просто бъдете заедно. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате за канала ми за още такива видеа. Изпращам ви целувки, ще се видим скоро.